ще извикам Лили Спасова, която е много любима моя приятелка и съм ми подготвила на нея една специална валентинка, която тя може да отвори и да си прочете пред всички, ако желаете. Поверявам ти участие в сборник и честит Свети Валентин. Благодаря, скъпа моя. Аз искам да поднеса едно червено Леле на прекрасната Любомира Петрова. Както ние всички наричаме в нашето обкръжение, любов, заповядай. Искам да отбележа и благодаря за тази възможност, която даваш на всеки един от нас да се публикуват артикули в болници. Аз не празнувам 14 февруари, аз празнувам себе си. Празнувам живота, празнувам любовта, празнувам приятелството. Защото всичко е любов. Така че честит празник за тези, които празнуват 14 февруари. Честит празник за нас българите, които си празнуваме Трифон Зарезан. И нека всички празнуваме живота. Поезията е навсякъде в нашия живот. През последните години мога да се похваля с множество инициативи и творчески проекти, сред които реализирането на песен по мой текст и музика на композитора Петър Кисев, превърнала се в на детски градин Морски свят на Варна. През 25-та година, през края на 25-та година се отбелязаха 20 години от излизането на първата ми книга по Георгиевски. И имаше скромен празник с много приятели, писатели, художници и културни. Сега ще ви прочета едно стихотворение, което е в този красив сборник Любовна магия 26. И си пригответе гърбички, може би някой ще отвори. Събудих птиците, а те тъй кротко спяха. Не чуха ли как малкото им падна, бутнато от пръстите на безпощаден вятър? Безнадежна събудих птиците. Едната гледа, другата сълзи. Отлетяха. Изплашени и те, дори без Богом гнездото опустя. Без порива не се завръщат у дома. Скитници без помен, а гнездото още чака. Защото има такава любов, която никога не си тръгва от нас и остава така и по любимите хора. Ето и днес е задушница в този ден и моята майка не е жива, но се надявам там горе да знае колко много съм я обичала, докато беше. И сега за мен е безкрайно голямо удоволствие да поканя тук Цветелина Иванова, която е един млад творец, който за първи път публикува нещо свое. И тъй като Цвети, заповядай Цвети, сега ще си позволя малко да импровизирам. Заповядайте от мен. Защото аз съм от старите кучета. Тя е млада и сега прохожда. Така. Първо искам да ви подаря едно розово леле и ще ви кажа какъв е символа след малко. И едно малко лече розово. Защото тя е, да първа ще става, как да кажа, едно още по-красиво и силно розово леле. Защото лелето е символ на вдъхновение, на живот, на сила, на устойчивост, на нещо непреходно. Би ли си отворила страницата само, защото след малко ще идвам тук, обаче първо съм взела аз. Ще ви прочета. Значи я запознах с Цвети. Аз обикновено съм модератор на уркшопове и модерирам уркшопове с Здравка Ефимова също. И на един уркшоп тя беше от хората, които присъстваха. И там забелязах нейната, как да кажа, възможност и талант да се изразява чрез думи в един разказ. От тогава тя написа много разкази.